Петя Антонова, Пламен Труански и Мария Браткова са най-новите членове на Задругата на майсторите на народни художествени занаяти в Русе. Те и още 10 техни колеги представят свои творби в откритата изложба в художествената галерия. На тази изложба представяме в аванс един наш кандидат майстор. Това е Мирослав Маринов с дърворезба. Изпита му ще го проведем следващата седмица. Сега искаме така да го представим предварително на публиката. Да видим и отзивите какви ще бъдат за неговата работа. Изделия от ковано желязо, приклади за пушки, кукли в народни носии, ловджийски атрибути, икони, плъсти са част от експозицията. Пламен Дочев, имаме майстор от Варна, който се занимава с ножарство. Той прави също много добри ножови. Поне хора, които разбират от ножови, са ми казвали, че са наистина майсторска работа. Занаятите оцеляват трудно. Татяна Колева се надява за другата да я има. Всички майстори обичат работата си и се раздават до край.